Грипна епидемия обхвана цялата страна. Всички ученици излизат в принудителна ваканция. Инфекциозните отделения се препълниха. Предаваме на живо. Ескалация на напрежението в парламента след изслушване на военния министър. След няма да споря. Ами, защо да споря? Защото ти казах, какво има ти казвам. Защо в кулоарите се стигна почти до бой? Сага с цената на синьото гориво Газпром връща над 150 милиона лева на България, но законът не позволява парите да стигнат до крайните потребители. България поиска екстрадицията и на собственика на Левски от Арабските емирства, синът на Васил Бошков на свобода, срещу 1 милион лева. Масови арести в Пловдив и блокада на ключови кръстовища в града. ГДБОП и жандармерията претърсват автомобили и адреси в града. Разочарование за феновете на агент 007. Новият филм за Джеймс Бонд се отлага заради коронавируса. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини на Нова. Здравейте. Национална грипна епидемия от утре до сряда 11 март. Всички ученици излизат в принудителна ваканция. Огромни опашки се извиха пред лекарските кабинети, а инфекциозните отделения в страната се препълниха. От националния щаб призовават за спешна среща с директорите на болници за разкриване на нови легла. Къде ситуацията в страната е критична? Отговор сега от Ивомира Пехливанова. Ивомира. Здравейте! За последно страната ни е била в национална грипна епидемия през 2009 година. Сега мярката се налага и заради международната ситуация с коронавируса, при която много повече хора, включително и у нас, проявяват симптоми близки до тези на заразата. А иначе грипът удари най-вече Централна и Източна България. Леглата в инфекциозните отделения у нас са общо около 800 на брой. Болниците обаче са заявили готовност при необходимост да открият още поне 600 допълнителни. Очаквано в столицата има най-много легла в инфекциозните клиники. Те са 134. От областната управа на града обаче заявиха за ново, че допълнително още поне толкова могат да бъдат открити в случай, че ситуацията го изисква. Щабът за борба с разпространението на коронавирус поиска от Здравното министерство да събере директорите на болниците, за да се мисли как да се увеличи броят на леглата в инфекциозните отделения в страната. Ще трябва да се закриват отделения, за да се трансформират за инфекциозни случаи. Трябва да бъде и оборудвано с защитни средства, с персонал, бърза помощ трябва да бъдат оборудвани с защитни средства. Във ВМА капацитетът вече е запълнен. Имаме 40 легла, които ще са на разположение след закриване на психиатричната клиника. Този процес е в ход от вчера. Подобна е ситуацията и в Благоевградско. Детско отделение е пълно, вътрешно отделение е пълно, има листа на чакащи. Трябват сериозни разчети да се направят, защото както навсякъде проблем ще бъде и с персонала, и с медикаменти, защитни облекла, които ще бъдат крайно недостатъчни, ако евентуално нещо стане. В писмо до Нова от Здравното министерство заявиха, че вече е създадена организация за ежедневна връзка с директорите на болници в страната, които подават информация за заетите и свободните легла в отделенията. Здравните експерти съветват хората да са внимателни не само към своето, но и към чуждото здраве. Когато говорим за грип, по-добре комуникацията с личния лекар или с познатия лекар да е по телефона, а не да тръгнеш по чакалните да разпространяваш инфекцията. Значи сега съм в поликлиниката, точно тук с заразата. Пълно е с деца, с хора, кашля. Как да се предпазиш? Симптомите на грип Б и коронавирус се различават основно в скоростта на развитието си. Ако имаме една обилна хрема, много по-малка е вероятността да имаме коронавирус, но пък е много голяма вероятността да имаме грип. При грипът температурата започва 38-39 в трисане, нали, едни стръпки така, една болка по мускулите и поставите. При короната ще започнем с сухата кашлица и с едно усещане, че не ни достига въздух. Експертите напомнят още веднъж, че презапасяването с лекарства е излишно, защото не е доказано, че тези срещу грип биха лекували и коронавирус. Междувременно беше открит единият от двамата българи, пътували за Сидни в един самолет с заразен с коронавирус. Пробите му за сега са отрицателни. Другият българин все още се издирва.
До края на днешния ден трябва да излязат резултатите от 83 проби на пациенти със съмнение за коронавирус. Припомняме ви, че в България все още няма регистриран такъв случай. И Момира Пехливанова с последните данни за разпространението на грип тип Б и на коронавируса. Благодарим. 300 милиона ученици в света са във ваканция заради коронавируса. Сред тях са децата в Япония, Франция, както и Италия, където спортните събития ще се провеждат без публика до 3 април. 21 нови случая бяха регистрирани в съседна Гърция. Случаи на зараза с коронавируса вече има в Словения и Унгария. Американският щат Нью-Йорк обяви извънредно положение, след като човек почина от коронавируса там. Още от днешния ден до края на месеца Газпром връща над 150 милиона лева на България заради новите по-ниски цени на природния газ. Днес обаче стана ясно, че парите трудно ще се върнат до потребителите, които реално са надплатили. Те първа ще се търсят механизми как да се случи това, като е необходима промяна в закона за енергетиката. Какви са сценариите и за абонатите, и за бизнеса? По темата сега Таня Иванова. Таня. Здравейте! В Министерството на енергетиката ще бъде сформирана работна група, която да търси механизмите и формулите за изчисления, по които да бъдат върнати парите до хората. А докато няма закон, променен закон за енергетиката, Комисията за водно и енергийно регулиране няма да може да изчисли колко трябва да бъдат върнати като суми на потребителите, и то за онези 8 месеца от август миналата година до март тази година, като всеки месец ще се гледа по-отделно. До тогава тези 150 милиона лева, които идват от Газпром, ще стоят в Булгаргаз. Всички институции обаче са категорични, че на финала потребителите ще получат дължимата им сума. А за нагласите на хората, бизнеса и властта, вижте в репортажа. България и Русия си стиснаха ръцете, а резултата 40% по-евтина газ, и то още от следващия месец. На практика това означава, че трябва да се стопи цената на синьото гориво по цялата верига от Газпром през големите предприятия до крайните потребители. Към момента обаче въпросите са повече от отговорите. Не слагам цигана преди да съм видяла рибата. Сметката правим в една от големите плетачни фабрики у нас. Използват природен газ, основно за отопление. Месечно разходите са между 2 до 6 хиляди лева. При положение, че винаги до сега се е случвало увеличение и в много редки изключителни случаи се чуват намаление. Това намаление от 40% е много голямо. Нека да видим как ще дойде до нас. Това е големия въпрос, как и дали парите ще стигнат до хората. В момента закона не позволява това, твърди регулаторът. Народните представители трябва да направят промяна в закона. Ако не я направят, ние не можем нищо да предприемем, защото иначе прокуратурата ще се вземе с нас. За да не се създава работа на прокуратурата, законодателят е готов спешно да направи промени в закона. Да не създаваме излишни вълнения в обществото и очаквания, които няма как да бъдат посрещнати сега веднага. Да не изпадаме в онази ситуация, защото ние успяхме изпълнителната база да намалиме цените, но лошия КЕВР не го направи. Това категорично не е така. Искам всички да са наясно с това, че ние гледаме и работим в една посока. Имаме да получаваме, нямаме да даваме. Топлофикациите в страната вече разиграват и сценарии за евентуалните компенсации на потребителите. До окончателната промяна в закона обаче нищо не е сигурно. Дава се възможност на всеки клиент да подаде примерно банкова сметка, ако той реши или тя да получи конкретна сума. А ако желаят, самите клиенти могат и тези суми да се прихванат от следващи фактури. А на фона на вече договорената на високо ниво цена, потребителите остават скептични. Няма да ги върнат, най-вероятно. Нищо няма да се намали, ще се увлечи. За новините на Нова, Таня Иванова. Двама министри ще са отговорни, ако не контролират замърсяването от минната индустрия. След изтичането на огромни количества цианид в реките Юговска и Чепеларска, Върховната административна прокуратура разпореди на министъра на енергетиката Теменужка Петкова и на този на околната среда Емил Димитров да проверят как се опазва природата и поставено ли е здравето на хората в риск. По тази тема работи Благой Бекриев. Добър вечер. Добър вечер. Проверките на двете министерства започват от утре. Повод за разпореждането на главния прокурор стана именно последното замърсяване с цианид, и то 120 пъти над допустимите норми в реките Юговска и Чепеларска. Миннодобивното предприятие в Лъки, което властите сочат като виновник за замърсяването, от две седмици е преустановило работа. А разследването на прокуратурата по скандалния случай продължава.
В Бачково двете реки, Юговска и Чепеларска, се сливат в една. Точно до реката живее Димитър Стоянов. Разказва, че за последните две години пет пъти реката е била отравена с химикали. Сега наскоро една лека миризма и едно синкаво такова положение на водата и се оказа, че от някъде от към Лъки и веднага рибата бяга в края, а в много случаи и умира. Само за два месеца е имало 9 документирани масови измирания на риби в реката. За това се радват на разпореждането на прокуратурата. Тя да има сериозно наказание да ни се повтаря това. Това е престъпление за мен. Водата, която пият, не е с променен цвят или мирис. Риск за нея няма, уверяват властите. Ежедневно водоснабдяване и канализация Пловдив вземат проби. Към момента няма такива замърсявания и населението може спокойно да използва водата. Въпреки че нерегламентираните тръби от хвостохранилището на Lucky Invest са запечатани, басейнова дирекция продължава периодично да изследва реките. Последните изследвания за мед и цинк показаха, че на устието на Юговска има до два пъти превишение, но също така има и превишение малко по-надолу по течението. Предприятието в Лъки ще остане затворено още месец, докато не изпълни всички препоръки на екоинспекцията. Не мисля, че е чак системно замърсяване. Получил се е някакъв прецедент. Но все едно ние ще установим от кога и няма да пуснем предприятието да работи преди да премахнем причините. Местните власти поискаха Министерството на енергетиката да провери всички концесии на мини и рудници в страната. Документите за екстрадицията на Васил Божков вече са в Министерството на правосъдието на Обединените арабски емирства. Освен него, София иска принудителното връщане и на мажоритарния акционер на футболен клуб Левски, Георги Попов. По данни на министъра на правосъдието Данаил Кирилов, отговорът на молбата ще постъпи по дипломатически път. А синът на Васил Божков, Антон, вече трябва да си е у дома, след като снощи спецсъдът го пусна под гаранция от 1 милион лева. Магистратите не намериха достатъчно доказателства, че той е участвал в схема за пране на пари под ръководството на баща си. Прокуратурата е категорична. Ще реши дали да обжалва, след като се запознае подробно с мотивите. Имам данни от дипломатическото представителство в Абу-Даби, че са внесени в Министерство на правосъдието на Обединените арабски емирства. Очакваме реакцията на колегите от Обединените арабски емирства. Такъв е тяхния закон, който е за екстрадацията. Те в тези случаи държат и настояват и изискват закона комуникацията да се осъществява по дипломатически път. А малки магазини за алкохол и цигари плашат със съкращения на персонал и фалити заради промените в закона за хазарт. Според Асоциацията на търговците на тютюневи изделия засегнати са над 20 000 търговци и дистрибутори. Техните разчети показват, че в обектите има непродадени лотарийни билети на стойност между 40 и 50 милиона лева. Около 20 000 лева. Толкова е загубата за Таня Бобчева от непродадени лотарийни билети в няколко нейни обекта в Бургас. Не виждам защо трябва малките търговци, които винаги сме били изрядни, да ние да поемем буфера и щетата от недоразумението между големите. Таня разказва, че е имало дори физическа саморазправа между търговци, които си искат парите и тези, които им доставят билетите. За дистрибутори обаче щетите също били големи. При нас има налични билети с изплатени печалби плюс комисионна, плюс неплатена комисионна за около 800 000 лева. Затова от Българската асоциация на търговците на тютюневи изделия са написали писмо до премиера Борисов, в което молят да бъде намерен начин потърпевшите да си върнат парите. Според тях, загубите на търговец са средно между 2000 и 6000 лева. 2000 лева за един малък търговски обект, който прави 300 лева оборот на 24 часа са 2-3 месечна работа по 8 часа на ден. Вие от кого търсите парите? От държавата или от националната лотария? Именно там е заплетен възела, защото това наистина са търговски отношения между един търговец и един негов доставчик. Но тези търговски отношения са променени заради екстремната намеса на държавата. Според вносителя на промените в закона за хазарта Валери Симеонов, търговците трябва да си търсят парите от лотарията или по съдебен ред. Няма такъв закон, който да в детайли да предвижда всякаква форма на търговски риск. В момента да вменяваме такива задължения на държавата, аз не мисля, че е редно. Надали всички българи са съгласни с техните данъци да се покриват
търговски рискове на отделни обекти. От комисията по хазарта отговарят, че отношенията между лотария, дистрибутори и търговци са частноправни и не са предмет на регулиране от закона за хазарта. А от националната лотария днес запазиха мълчание. Ще пиеме студена вода. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Нова ескалация на напрежението в парламента. Този път предизвикана от изслушване на министър Красимир Каракачанов за военните имоти. В кулоарите се стигна почти до сблъсък между бившите партньори в патриотичната коалиция от Атака и ВМРО. От няколко дни Атака атакува вице-премиера Красимир Каракачанов за продажба на имоти във военното министерство. Днес той пристигна в парламента, където бе разпънат от своите доскорошни партньори. Имотите, които се разпродават под пазарната им оценка. Какво значи имоти с отпаднала необходимост? Имоти, които вече не се ползват. Не може по такъв начин да се отнасяме към държавна собственост. Тези сделки може да са започнали при предишни правителства, но вие сте подписал. Става въпрос за най-елементарна клеветническа кампания, точно в стила на колегите от Атака. Неговото изказване разбрахме единствено, че партия Атака вече е партия с отпаднала на необходимост. Споменавате острови, полуострови, архипелази, централни апетитни имоти. Бъркате се вероятно с полуостров Крим или Чукотка. Няма масово продаване на имоти с отпаднала необходимост. Според статистиката на Каракачанов, последните 3 години са продадени 16 имота, а през 2009 година те са били 192. Не чухме отговор конкретно. Тук за какво ли не се говорише, разтегна се темата като лукум. Това, което пише на колоната на Хано Муртак. Каквото и да правиш, Бог вижда. А Бог вижда. Аз бих добавил, Бог вижда, някой път прощава, но ВМРО не прощава. В кулоарите на парламента дойде и кулминацията на разправията. За кое лъжа, бе, Краси? За кое лъжа, бе? За имотите? Шопов, моля те, скъпи се на накрая. Защо ли ми отговори на въпросите? Как да ти отговори? Твоя подпис стои ли по тези сделки? Как да ти отговори, като те не слушаш? А след скандала с партньорите и кратка пауза в стаята на ВМРО, Каракачанов даде актуална информация и за положението на границата. Вицепремиерът призова за дипломация, а не за използване на сила. Естествено, че няма да стреляш с картечница, но всякаква физическа сила, включително водни струи, газови гранати, шокови гранати, това, което използват гърците. Не може някой да мисли, че може да нахлуе в България безнаказано. Вицепремиерът благодари и на Турция, че не пуска емигранти през нашата граница. И все пак армията е готова да реагира, ако натискът се засили. За новините на Нова, Ивелина Николова. Продължаваме тази тема. Мигрантската криза е акцент в телефонните разговори между премиера Борисов с председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен и с председателя на Европейския съвет Шарл Мишел. Българската позиция остава непроменена. Миграционните проблеми трябва да се разрешават на принципа на солидарността и споделената отговорност. Мигрантската вълна не спира. Все по-голям брой хора опитва да стигнат до така мечтаната Европа. Гръцкият остров Лесбос остава една от най-горещите точки. Ситуацията там следи Владислава Тречкова. Здравей, Влади! Здравейте от пристанището на Митилини и най-охраняваното място в града през това време на денонощието. Причината от тук в 7 часа тръгва единственият ферибот към Атина. Това се случва всеки ден и това е единственият шанс на хилядите мигранти, които се намират на острова, да стигнат до континента. Около 5:30-6 часа тук идват буквално стотици мигранти. За това е засилено и полицейското присъствие, защото мигрантите се надяват, че ще успеят по някакъв начин да се качат на ферибота. По това време на денонощието дори е забранено снимането, включително от нас журналистите, при опит да снимаме ситуацията тук. От полицията ни казаха, че ако продължим, ще ни арестуват. И малко статистика. От 6 часа сутринта вчера до 6 часа тази сутрин, за тези 24 часа са предотвратени близо 600 опита на нелегални мигранти да влязат в Гърция. Надеждата на хилядите мигранти на острова отплава всеки ден точно в 7 вечерта. Тогава от пристанището на Митилини тръгва ферибота към Атина, където искат да отидат всички, защото вярват, че оттам пътя към запада ще е по-лесен. Полиция има из целия град. Особено засилено обаче е присъствието на униформените около пристанището, заради многото мигранти, които се опитват да надхитрят закона и тайно да се качат на ферибота.
Цялата ситуация около бежанската вълна вреди най-много на бизнеса и местните. Туристическият сезон тук все още не е започнал. Въпреки това обаче ресторантьорите признават, че заведенията им никога не са били толкова празни, дори по това време на годината. И се опасяват ситуацията да не остане същата и през следващите месеци, защото това би означавал сериозен удар за бизнеса им. Елени има кафене и ресторант в центъра на Митилини. Казва, че днес, в сравнение с преди 5 години, оборота е с около 80% по-малко. Имах редовни клиенти от Германия и Англия. Те гледат телевизия, виждат ситуацията и тази година ми казват: извинявай, но няма да дойдем тази година, може би друг път. На този остров е като на война заради бежанците. Искаме да си тръгнат заради туризма, защото туристите виждат всичко отвън и не идват. Елени е родена в Митилини. Познава добре острова и прави разлика между начина, по който се е чувствала преди бежанската вълна и сега. Казва, че основната разлика е в страха. Аз не излизам по тъмно. Дори ме е страх да отида да си взема храна. А онзи ден трябваше да ходя да изтегля пари. Те бяха навсякъде, бяха пияни. И в такъв момент няма какво да направиш. Просто минаваш, не ги гледаш и не говориш с тях. Броят на мигрантите на острова продължава да нараства. Никой от тях не иска да остане тук. И всеки ден надеждата им е във ферибота към Атина. Има ли политическо решение? Повече от 5 часа разговор на 4 очи между президентите на Турция и Русия. Реджеп Ердоган и Владимир Путин търсят изход на кризата в сирийската провинция Идлиб, довела до новата бежанска вълна в Европа. По искане на Реджеп Ердоган, двамата лидери разговаряха при закрити врата и на 4 очи. Преди това обаче те се ръкуваха пред медиите и поздравиха членовете на делегациите си. Трябва да говорим за всичко, за цялата ситуация, която имаме днес. Първо, за да избегнем подобни ситуации в бъдеще, и второ, да избегнем разваляне на руско-турските отношения, за които аз, а доколкото знам и вие, се грижите внимателно. Руският президент за пореден път изрази съболезнования към президента на Турция за смъртта на турски военни в Сирия. Владимир Путин отбеляза, че никой, включително сирийските военни, не е знаел за тяхното местоположение. Знам, че целият свят внимателно следи днешната ни среща. Мисля, че стъпките, които ще предприемем днес, и правилните решения, които ще вземем, ще облекчат ситуацията. Ердоган допълни, че отношенията между Русия и Турция са достигнали своя връх в търговското и военно-техническото сътрудничество и призова за продължаване на движението в тази посока. Европейският съюз да направи план за защита на границите си при миграционни кризи. Това поиска държавният глава Румен Радев при посещението си в Албания. Той обсъди ситуацията на гръцко-турската граница с колегата си Илир Мета. Още информация от нашия пратеник там, Добромир Николов. Слушаме те. Добър вечер. Според държавният глава трябва да се помогне не само на Гърция, но и на Турция, защото тя пази външните граници на Европейския съюз. Президентът Радев напомни, че още преди 3 години е поискал Европейският съюз да има готов план какво да се прави, ако се стигне до бежанска вълна, каквото има в момента. Проблемът с хилядите мигранти на границата с Гърция и Турция няма да бъде решен само с диалог. Такова е мнението на българския президент. Дипломацията не може да бъде единственото средство за решаване на кризи от такъв характер. Защото имаме проблем със сигурността, който трябва да бъде решен. Имаме и хуманитарен проблем, който трябва да бъде решен. Мисля, че това, което е на лице в момента с мигрантският натиск, показва ясни дефицити на европейската политика в тази област. А държавният глава на Албания Илир Мета поиска мнението на страните членки на НАТО също да се чува повече. За да се реши мигрантската криза, трябва дипломация. Средството за справяне е диалогът, в него обаче трябва да участват и страните членки на НАТО. България категорично подкрепя и Албания по пътя към Европейския съюз. Очаква се страната да получи покана за начало на преговорите за присъединяване в края на месеца. Румен Радев се срещна и с премиера на Албания Еди Рама. Дамата се коментирали българското национално малцинство в страната, което е около 40 000 души. То беше официално признато през 2017.
Отново у нас. НСИ ревизира данните си за брутния вътрешен продукт. Оказа се, че ръстът на икономиката ни за четвъртото тримесечие на 2019 не е с 3,5%, както беше обявено в средата на февруари, а с 3,1%. За разминаването в данните първи алармираха от БСП. От левицата обвиниха ГЕРБ, че се прави манипулация и изкуствено завишаване на показателите. НСИ обясниха разминаването с новата методология, по която се декларира вноса, и с това, че данните били експресни, а не окончателни. Този внос е отчетен и той е реален. Това, което всъщност се получава като разлика, е резултат от неговото документно оформяне и забавянето, което е причинено от предварителната декларация и допълнителната декларация накрая. Това го възприемам дори и като обида към нашата работа като професионалисти, че някой може да извърши такава манипулация. Няма как да стане. Масови арести в Пловдив и блокада на ключови кръстовища в града, ГДБОП и жандармерията претърсваха автомобили и адреси в града. При спецакцията е разбита престъпна група, която се занимава с фалшиви документи. Паспорти, лични карти, шофьорски книжки и дипломи. И полицията в Кърджали с мащабна операция в региона проверяват се всички превозни средства, които преминават през града. Защо? Включваме сега Димитър Иванов на живо с повече информация. Здравей, Митко! Добър вечер. Операцията започва в късния следобед и на практика обхваща почти целия град. Почти никой не може да премине без да бъде проверен. Следи се основно за нарушения на закона за движение по пътищата. На 6 места се снима и за превишена скорост. Само до тук от влизането ни в града ние успяхме да видим патрули на 4 места. Общо би трябвало да са доста повече. Чуйте какво каза директора на областната дирекция. В операцията са включени 6 технически средства за скорост. Участват над 50 служители в операцията. Избрали сме най-натоварените отсечки с най-интензивния трафик, така че да обхванем максимален брой водачи и автомобили, които преминават през град Кърджали. Само за 2 часа от началото на тази мащабна полицейска операция в Кърджали вече са проверени близо 300 автомобила. Оказва се, че 1/3 от шофьорите са в нарушение. 85 такива са констатирани до този момент, пак казвам, само за 2 часа. 75 фиша и 10 акта е резултатът до тук, като операцията ще продължи още няколко часа. Тази вечер вече ще се следи, освен за всичко останало, и за алкохол и наркотици. До сега най-честите нарушения са за липса на колани, светлини и гражданска отговорност. Димитър Иванов за полицейската операция в Кърджали. Благодарим ти. И като говорим за шофьорите, задържаха 40-годишна жена с рекордно количество алкохол в кръвта. След преследване и 3 ударени автомобила, полицията в обзор арестува тази жена. Тя е от Стара Загора, шофирала с 3,15 промила алкохол. Ситуацията се разиграва около 23 часа с нощта и служителите на реда опитали да спрат автомобил, който се движил в насрещното платно. Вместо да спре обаче, жената опитала да избяга, при което изгубила контрол над колата, ударила 3 автомобила, след което катастрофирала в уличен стълб. Касае се за рекордно количество алкохол, което са установили служителите от участък обзор към районно полицейско управление Несебър. Това е 3,15 показател на Дрегер. Отказала е да даде кръвна проба за химичен анализ и спрямо нея е образувано бързо полицейско производство. Казус от Европа. България не може сама да отзове своя представител в Европейския съвет по правата на човека в Страсбург. Неговият мандат може да бъде прекратен предсрочно и то само с гласовете на 2/3 от магистратите там. Това каза министърът на правосъдието Данил Кирилов по повод скандала около българските представители в съда по правата на човека. Преди дни във Франция излезе доклад, според който Йонко Грозев и предшественичката му Здравка Калайджиева са в тежък конфликт на интереси. 6 месеца е продължило проучването на неправителствената организация Европейски център за право и правосъдие. Докладът на френските учени Грегор Попинки и Делфин Лозо е обхванал периода 2009-2019 година. А изводът – 1/5 от съдиите са били част от неправителствения сектор, финансиран от американския милиардер и филантроп Джордж Сорос. За 18 от тях, сред които и последните двама български представители – Здравка Калайджиева и Йонко Грозев, авторите открили данни, че заседавали по дела, в които се явявал и Хелзингския комитет, финансиран именно от Сорос. Това, според Попинки Лоазо, е тежък конфликт на интереси.
Ако има прекратяване на правомощията, то би следвало да се осъществи само единствено от съдиите на Европейския съд по правата на човека с особено квалифицирано мнозинство, 2/3 от целия състав. Съдиите имат 9-годишен мандат. Те се предлагат от националните власти и се одобряват от Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. Здравка Калайджиева взе поста в Страсбург през 2008 година, като го напусна предсрочно 6 години по-късно. След това на мястото й бе пратен Йонко Грозев. До там стигнахме, че този път френски колеги да ни кажат какво е положението в България. Здравка Калайджиева отказа коментар по темата. А българският Хелзингски комитет, чийто член е бил Грозев до 2013 година, излезе с официална позиция. В нея се посочва, че организацията, поръчала изследването, е, цитирам, крайно дясна и палеоконсервативна. Изводите й били манипулативни. Нито една държава членка не успяла напълно да гарантира пълната защита на правата на своите граждани. Интересно проучване. Разбира се, би трябвало да се разгледа и от компетентните органи. Европейският съд по правата на човека се състои от 100 магистрати. 22 са уличени в конфликт на интереси. Чисто математически има мнозинство от 2/3, ако решат предсрочно да прекратят мандата на някого от тях. Инцидент във Франция. Най-малко 20 души пострадаха, след като високоскоростен влак дерайлира там. Най-тежко пострадава машинистът, има опасност за живота му. А инцидентът е станал по линията от Колмар до Париж малко преди 9 часа сутринта. Причина за дерайлирането е голямо свлачище. Това обявиха френските власти. Във влака имало 350 души, а композицията се е движила със скорост от 270 км в час. Злато менте на пазара. Мними търговци предлагат уж златни бижута, които се оказват пълни с олово и с други метали. Може ли да платим за злато, а да получим пластмаса и метални топчета? Провери Георги Георгиев, извинете, на твоя страна. Той ми е подарък за нова година за Коледа. Аз не го харесвам. Затова потребителката иска да смени пръстена с друго златно бижу със същото тегло. Още когато го занася за подмяна в това златарско ателие, консултантите се усъмняват в качеството му. Практика в бижутерията, когато приемаме материал, е да се разрязват абсолютно всички изделия, които по някакъв начин дават вид, че е възможно да има вътре някакво съдържание. При разрязването подозренията на търговците се потвърждават. Оказва се, че под златната обвивка на пръстена се крият частици, които нямат нищо общо с златото. Предполагаме, че може би някаква сплав или пластмаса и стоманени топчета. Този случай не е единичен. През последните седмици в ателието, в което работи Валентин Витлиемов, клиенти носят за подмяна или стопяване и други пръстени, които уж са златни. Проверките обаче са категорични. Става дума за фалшификати. Случая тук, аз не мога и да го определя точно какво е, но е някакъв вид смола, някакъв вид пластмаса. Според експерти става дума за класическа измама, при която примамени от ниски цени клиентите купуват бижута с неясно качество. Вътре има дентална пластмаса, която се правят зъбите, оцветява се в черно и когато е в течно състояние, ги напъхват вътре в тия кухини, да не може да се смачка пръстена и отгоре го заравняват, запиват. От Турция внасят такива пръстени. Значително растат и измамите при златните монети и кюлчета, разказват търговците. С поскъпването на златото все повече клиенти ги купуват с цел инвестиция. При тях след фалшификация загубите са още по-големи. Тези монети бяха медни, приблизително около 90% неясен материал, обшит с 10% злато. Фалшивото злато се продава предимно в заложни къщи на улицата или чрез интернет обяви, пускани от случайни лица, предупреждават официалните търговци. Сега за едно предложение в аванс. Между 400 и 1900 лева еднократно обаче помощ при раждане на бебе в София. Това предложение е внесено за обществено обсъждане в Столичния общински съвет. То е обвързано внимание с образованието на майката и на таткото. Вносителите от Патриоти за София предлагат за първо дете на хората със средно образование финансов стимул от 400 лева, за второ дете 700 лева и за трето дете 1500 лева. При висшистите да видим колко пари се очаква да бъдат давани с степен бакалавър. За първо дете 450 еднократна помощ, за второ 800, за трето 1700. И виждате, че при магистрите помощта е 500 за първо, 900 за второ
и за трето дете 1900 лева. Всичко това се оценява да струва на общината 8 милиона и 200 хиляди лева годишно. Венета и съпругът и гледат три деца с малко над 2000 лева месечно. Александрина е най-голямата на 15. Те гледат да се справяме, но честно казвам, доста трудно, ако няма странични помощи. Учи балет и голяма част от средствата се влагат в нейното бъдеще, както и на другите две деца. Трябват и дрехи за всеки един от нас, обувки, учебници. Сега вече съм по-голяма и нямаме безплатни учебници. За всяко от трите деца Венета е получила финансова помощ от държавата. Взех 200 лева от държавата първия път, втория път взех 250 и третия път мисля, че 300 или 350, не си спомням. Тези пари похарчих, за да запълня липсите, но и така е направил нещата, че има един период от 2 месеца, в който майката остава без доходи, тогава когато тя роди. Одобрява идеята за финансов стимул от общината. Хората, които се решават да имат и да отглеждат деца в днешно време, трябва да бъдат подпомагани. Според психолози обаче, предложението помощта да зависи от образованието на родителите е спорно. Преобладаващи са към мнението детските надбавки да се получават от хора, които са с понезавършено средно образование или по-високо, но като цяло тази идея е оспорвана. Обвързването на детските надбавки с образователния статус на родителите се приема като дискриминация. Според икономиста Румен Галабинов е нужна промяна на държавно ниво, за да се стимулира раждането. От началото на тази година, 2020, на всяко новородено дете в Гърция ще се изплаща еднократна държавна помощ от 2000 евро. Трябва да има една базова държавна политика в това отношение за стимулиране. В момента държавата отпуска за първо дете 250 лева, за второ 600, а за трето 300 лева. Ако предложението за стимул от общината бъде прието, държавната помощ също ще остане. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Сега за едно нагло посегателство в Ямболската болница откраднаха кутия с дарения за лечението на 19-годишно момиче. Историята на Роберта, която се бори с левкемия, предизвика вълна от съпричастност. Мира Безос с продължението. Магдалена е заедно с Роберта от поставянето на тежката диагноза остра миелоидна левкемия. Затова и организира благотворителна кампания. Кути има в над 10 града в България и в по-голяма част от Ямболска област. Една от дарителските кутии обаче изчезва преди дни. Открадната е от приемното на спешно отделение в Ямболската болница Свети Пантелеймон. Първо, според мен е недопустимо заради самото място, на което е извършено. По никакъв начин да не се забележи липсата на тази кутия. И след това не е човешка тази постъпка, някой да открадне от болен човек, за който всяка стотинка е важна. Роберта е трябвало да замине за лечение от Германия в Израел. Специализираната експериментална терапия се прави само там, в САЩ и Китай. 80 000 долара е първоначалната сума за заминаването й. След като докторите в Германия казаха, че няма да направят повече нищо, а един вид само ще облегчават болките и с лекарства, трябваше за един ден общо взето всичко да стане. Не можаха да съберат тези пари и изъкахме линейка, с която Роберта беше транспортирана от Германия до България. Затова близки и приятели на Роберта призовават крадеца. Ако случайно нагледа, просто да разбере, че нашето момиче има нужда от тези средства. Тези средства са живот спасяващи за Роберта в момента, тъй като всеки лев ни е нужен. Сестра ми се нуждае от тези пари, за да живее. От болницата в Ямбол са им предоставили записи от охранителните камери. От тях става ясно само, че кутията с дарение е изчезнала в тъмните часове, но не и кой е крадецът. Полицията също го издирва. Добрата новина. Ден след решението на германския съд, 9-месечната Катерина, която беше отнета от родителите, вече обратно при семейството си. До снощи момиченцето беше под опеката на социалните власти. Вчера съдът в град Винзен приключи делото за попечителство. Даниела Пехливанова с разказ за радостта на семейството след завръщането на дъщеря им у дома. Ти събуди ли съм? Ти на спинка ли съм?
След 2 месеца на безсънни нощи, Мирена Славова може да прегърне 9-месечната си Катерина без страх, че на следващия ден повече няма да я види. Доскоро бебето беше под опеката на германските социални служби, а майка му можеше да го отглежда извън семейството, под строг надзор. Много сме щастливи. Катето рано-рано се събуди тая сутрин и тя искаше да присъства. Как се чувства тя? Усещате ли да е преживяла тази раздяла по някакъв начин? Добре ли се чувства в момента? Усеща се, опитвам се да я успокоя. Плаче, когато не съм при нея, когато я обърна гръб. Кошмарът за семейството започва през януари, когато се местят да живеят в Германия в търсене на по-добър живот. Вместо това обаче следва катастрофа, при която най-тежко пострадала е Катерина. При прегледите след инцидента, германски медици казват, че детето има стари травми, което породи съмнение за домашно насилие. Втората експертиза по случая дават българските лекари, които категорично отхвърлят съмненията. Установихме по представените ни документи, че всички травми, фрактурата на бедрото и фрактурата на кости на ходилото са настъпили по едно и също време. Когато настъпва едно вреде едномоментно, това означава, че най-вероятно се касае за инцидент, а не за домашно насилие. Неврохирурзите в Пирогов потвърждават, че стар кървоизлив в мозъка наистина има, но той би могъл да се получи заради осложнения при раждането на бебето. Има обстоятелство около раждането, детето е родено преждевременно, имаме период на асфиксия, в който не е дишало. Благодарение на становището на нашите медици, съдът във Винзен отхвърли обвиненията за насилие. В момента Катерина е добре, а случаят и предизвика широк отзвук не само в Германия, но и у нас. В търсене на справедливост дори последваха протести в защита на семейството. България е жива и деца не дава! Всички тези хора си заложиха името без да ни познават. Днес семейство Славови са на кръстопът. Мирена признава, че съпругът ти има добра работа. Живеят спокойно в Германия, но след всичко, което преживяха през последните месеци, не отхвърлят и възможността отново да се върнат в България. Къде е Ленчето? Той е приятел. На финала. Разочарование за киноманите и феновете на Агент 007 заради коронавируса. Премиерата на новия филм за Джеймс Бонд се отлага с 7 месеца. Филмът «Смъртта може да почака» трябваше да излезе в началото на април, но вместо това премиерата му ще бъде на 12 ноември в Великобритания и на 25 ноември в Съединените щати. Най-новият филм от сагата ще бъде и последната роля на актьора Даниел Крейг като знаменития агент. Вижте сега как френският спайдермен Ален Робер се изкачва по фасадата на сграда в Барселона като символичен акт срещу паниката от коронавируса. Местната полиция чакаше катерача пред многоетажната административна сграда, разбира се, за да го арестува. Преди това обаче той беше прегледан от лекари. Така се разделяме до утре. Приятна вечер. Лека вечер от нас. Какво още ще се случи? Късните новини в 23 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.